Уважаеми граждани, днес живеем във време на промени, в което отговорното отношение към бъдещето изисква знания и информираност. Затова през последните месеци споделям информация за една обществена инициатива, която има за цел да насърчи финансовата грамотност и да направи модерните технологии по-достъпни за всеки в България. Това не е реклама на услуга, а образователен проект, който показва как съвременните дигитални инструменти могат да помогнат на хората да разбират по-добре икономическите процеси и да вземат осъзнати решения. Системата е създадена с помощта на специалисти и използва аналитични методи за представяне на достъпна информация. Тук всеки може да научи повече за принципите на управление на личните финанси и за това как да планира по-уверено бъдещето си. Процесът на регистрация е лесен и дава достъп до материали, примери и полезни ресурси. Няма гарантирани резултати, фокусът е върху знанието, сигурността и информирания избор. Всеки гражданин, който вярва в развитието и в силата на съзнателното действие, може да се включи и да стане част от една по-осъзната България.